Здравейте хора, днес ще играем Hay Day и такова. И не знам, може да клипа да издигна едно ниво. Не знам ако е дълго. Това ще ми е за сега правя клип. Това е. Не запаснам. Първо ще дам. Супер. Чакайте. Сега ще ви споделя с няколко съвета. Тук имате в началото един грек. Ето към ходите в магазина и го обирайте. Всичко, което ви трябва. Втория съвет. Ако имате и други приятели и те играят наистина, гледайте само да най-доброто. Да, снимаш така. И да имате, разбира се, пари. Аз по принцип се вдъхнових от другите влогъри. Сега ми хареса излезна нов клип на Стигни. Не от много време, няколко месеца. Ама е супер. Второ, да вдигате левелите, може само да натрупвате и неща. Ето това. 40. Мисля да не стигнам левелста. Чето не влеза в къщата. И тук дайте ми. Да, това не може да се мести. Колото... Супер. Супер получим. Ето кога ми харесва, когато се едно кота дрифт. Трето, като режете дървата, ще ви дава така да се вдигнете левел. Може да украсявате. Чакай. Тук не са съвсем печка. 9-15, тук да видим. Фонтаните с парели с диаманти бе. Чакайте, тук защо тия ми ги дават? Има такива. Четвърто, разглеждайте вестника. Защото понякога дават оферти. Ето. То 88.
се казва също, че Грек просто е човека, който помогна всеки играч от играта. В принцип, Heyday. Това е нещо като робот, който помага на всеки играч на Heyday. Защото сега се е стигнал доста много. Започвам. Добре, помня се. Готва спокойно. Ето писал. Това ще дам на оферта са. Ще ги дам за 35. Добре, ако някой играч на Heyday в момента гледа, ако иска дори ще го пусна в... Ето, ще го пусна във вестника хора. Без да има оферта. Ще се наредят дълги. И добре, мисля да спим клипа. Дайте повече нагоре, пишете долу в коментарите. Абонирайте се за канала ми. Чао!